Каква пак ще да... Чай, Я дай знам контакт. тока, ма. Нема и ток. Що, града? Нема да стане, не. Нема звън. Как да стане. На глас. Закъса, бе! Еле. Каква ти имаш, брат? Грам? Не знам къде сме. Са? Тая България, кога ще има обхват в тая България? Аз не имам представа. Не, слънце не вали. Да е, че добре време. Честна ли? Не се попаднах. Много 20. Миражи. Кажи, брат. Що става тук? Закъсахте? Закъсах? Закъсава, брата, що Добре, добре? не го правиш. Значи, чекай, спокойно. Абе, бегай надоле, бе! Че бараш колата. Ние се да. Тихо, бе! Тихо, бе! Много луди в това държава. Бързо качвайте се, аз съм с КамАЗ. Къде? Ще ви откарам. Къде къма? Къде е КамАЗ, бе? Вие не гледате, че съм с КамАЗ. Какво ще ми бе? Какво се става? Бе, бързо ти до мене, ти до него качвайте с КамАЗ, бе! Колко пъти да повтарям, изхарчих 30 литра нафта, бе! Как заяжда, татър? Фърляй цигарата от кабината, бе! Кабината не се пуши, бе! Колко пъти да повтаряме? Така, слушайте ме сега. Тук има полицейски пост след 200 метра. И аз, понеже документите на КамАЗо са, знаете, не са много добре и нямам и книжка. Затова минавам напреко през гората и се срещаме после след пост. Нали така? Айде! Айде! Това не да се върне. Его полица. Верно, бе! Ако знаеш какво ли се случи? Не. Какво? Закъсахме с колата и тук по-нагоре. Да. И никакъв КамАЗ. Кой? То с КамАЗо ли? Къде? Къде отиде? Го пука. Натам! През гората, нали? Гората. Ах, от колко време го търся аз то с КамАЗа! Не беше с КамАЗ иначе. Така ли? Я идете с мене да го хванеме! Оттам ще го пресрещаме! Бързо на мотора качите си двамата! Какъв мотор, господин? Какъв мотор, бе? Бързо и двамата! Ти зад мене, ти у коша! Качвай се бързо на мотора! Бързо, пада! Готови ли сте? Тръгваме! Ей! Абе, в мотора не се седи прав коша, бе! Клекай коша! А така, ще седнеш! Малко КамАЗо си биме по-добре, май, а? Мани.